Казанлък е първата община, която с решение на Общинския съвет създава доброволчески отряд за действие при бедствия и аварии. Отрядът, който наброява 40 души, разполага с необходимата екипировка и оборудване и е в готовност да съдейства при необходимост. Към огнеборците от пожарната в Казанлък се обърна кметът Галина Стоянова. Да бъдеш доброволец наистина е много голяма отговорност и тя е чисто човешка отговорност на хора, които наред със своите лични и професионални задължения поемат още едно към обществото. Само това е достатъчно да ви благодаря от сърце и да ви кажа, че това е проява на много голяма човечност и на много голяма любов към Казанлък и към хората, които живеят тук. Защото ако вие не обичате нашия град и не сте се отдали на него, едва ли бихте застанали в тези редици заради отговорността, която ви предстои. Стоянова честити Международния ден на доброволеца на доброволческия отряд към община Казанлък. Бъдете здрави, с много, много внимание и уважение се отнасям към вас, както и гражданите на Казанлък, които, когато вие сте навън, те ще бъдат на спокойствие. И адмирации за това, че сте между нас. Доброволческият отряд ще влиза в действие, когато на територията на община Казанлък има големи по мащаби пожари или бедствия. От извънщатната техника на противопожарната служба на отряда ще бъде предоставен един противопожарен автомобил, като с него доброволците ще могат да извършват самостоятелни гасителни операции. В формированието са включени различни по професия и способности мъже – спелеолози, танкисти, водолази, планински спасители, водачи на специализирани машини, бивши пожарникари. Сред доброволците има и една жена. Отрядът е създаден на основание постановление на Министерски съвет по Закона за защита при бедствия и аварии.